My name is Eva Rайдъл, and I'm from Denmark. And I want to talk about one of the issues Sue mentioned. Здравейте, казвам се Ева Райдъл, аз съм от Дания и искам да говоря за едно от нещата, които бяха споменати преди малко в първата презентация. The induction, routine induction. And I've been doing some research. Става въпрос за рутинната индукция, за рутинното индуциране. Това, с което съм се занимавала аз, е научно-развойна дейност в тази област. With a colleague, Colina, I've made a systematic review. That means that we have collected all available studies upon induction of labor, past term on routine. И това, което направих с една моя колежка Колин, ние събрахме всички научни изследвания, които са направени във връзка с индукцията, в случай, че имаме закъсняло раждане след 42 седмица. And first to set the scene, I will talk about the WHO. И сега, за да задам контекст, първо ще говоря за Световната здравна организация. And what is the normal reign of pregnancy? И по принцип, какво се води за нормална продължителност на една бременност? The human species is the only species that had such a wide range for going into spontaneous onset of labor. И по принцип, човешкият вид е единствения вид, при който има такъв дълъг период, в който може да се очаква спонтанно започване на раждането. And it is probably an evolutionary step to be able to give birth when the baby is ready and when the woman had a unstressful surroundings for going into spontaneous onset of labor. И това може би се дължи на факта, че от една страна бебето трябва да бъде готово, от друга страна жената трябва да се намира в достатъчно безопасна среда, за да може да започне нормалното раждане. From research we can see that it's normal that the woman go into spontaneous labor within a range of about 5 weeks. И от научните изследвания можем да видим, че спонтанното раждане започва в период, който може да продължи 5 седмици горе-долу. And the World Health Organization has stated that the upper range for the normal range is 14 days past estimated due date. И по принцип от Световната здравна организация са задали като норма за спонтанно започване на раждането до 2 седмици след очаквания термин на бебето. Our idea to make this systematic review was that we have seen a change in the practice in Denmark as well as other European countries towards an earlier induction past estimated due date. И причината за да направим този преглед на научните изследвания беше, че видяхме промяна в Дания, както и в някои други европейски страни, да се започне по-рано индукция след очакваната дата за термин на бебето. And it is also important to see that the WHO has made a statement in 2011. Също така е важно да се има предвид, че Световната здравна организация СЗО направиха едно изказване през 2011 година. Maybe you will read what is. Че индуцирането на раждането трябва да се извършва само тогава, когато има ясни медицински показания за това и очакваната полза надвишава потенциалната вреда. Индукцията на раждането трябва да се извършва предпазливо, като се има предвид, че процедурата носи риск от хиперстимулация и руптура на матката и съответно фетален дистрес. So you can say that WHO emphasized that induction is an intervention with possible harms, of which some are very serious. От което може да стане ясно, че от СЗО смятат, че индукцията е една интервенция, която може да донесе вреди, някои от които са доста сериозни. My idea of presenting here was to show you some data on Bulgaria and Denmark. Моята идея на моята презентация тук е да ви представя данни за Дания и съответно за България. But I couldn't find any data on Bulgaria, so I don't know how many inductions you perform. Но не можах да намеря данни за България, така че не знам какво е нивото на индукции в България. I couldn't find any guidelines who said something about when is it normal to induce past estimated due date. Също така не можах да намеря никакви указания или процедури тогава, кога се очаква да се направи индукция след термин. So I have to talk about Denmark. This is a thing I know about. За това ще се фокусирам върху Дания, тъй като това е нещо, което познавам. And I'll show you that over the last 15 years we had a more than double our induction of labor rate.
И може да видите, че през последните 12 години нивото на индукции в нашата страна даже повече от 2 пъти се увеличило. So now about 1 in every 4 women are induced. И сега 1 на всеки 4 жени претърпява тази процедура. Maybe you'll see a turning point about 2012-2013. Виждате един пик през 2012-2013 година. I hope so. But what happens there was that midwives and women went to the press about, actually it was the women who initiated a press debate and followed by midwives talking about serious adverse event of induction of labor. Това, което се случи тогава, беше, че жените, подкрепени от акушерките, но всъщност всичко стартира от една асоциация на жените, излезнаха и обсъдиха този проблем пред пресата и пред медиите, за да говорят за много сериозните негативни последствия от тази процедура. We don't know why it's had such a steep increase, but we know we have changed the time for routine induction past estimated due date. Не знам защо се появи това сериозно увеличение, но това, което знам, е, че ние наистина променихме момента, в който започваме индукция след пренасяне. But why perform these routine inductions? То обаче се правят тези рутинни индукции. Yeah, it could be a win-win situation actually. Because we have evidence showing that there is an increased risk of intrauterine death post-term. Има причина, поради това опитахме се да създадем една ситуация, в която всички страни печелят, защото видяхме, че има по-сериозен риск от вътреутробна смърт, тогава, когато има преносване след термин. And we know that the longer the pregnancy lasts, the more the increase. И знаем, че колкото по-продължителна е една бременност, толкова по-голям е този риск. And there is some meta-analysis that find that this early induction does not increase the risk of cesarean section. Maybe it even decrease. And it might decrease the risk of meconium aspiration syndrome, which is a severe situation for the baby. И всъщност това, което видяхме, е, че евентуалната ранна индукция може да има следните резултати. Първо, тя не увеличава броя на цезаровите сечения, дори би могла да го намали. И второ, намалява риска от мекониална аспирация, което знаем е едно много сериозно нещо. And this is the paradigm I'm here to challenge a bit. И това е парадигмата, която аз сега до известна степен ще се опитам да успоря. First I have to show you some data of when do the women normally give birth. Сега ще ви предоставя данни за това кога нормално жените раждат. This data is from 1 week past estimated due date to 3 weeks past estimated due date. Това, което виждате на екрана, е 1 седмица след термин до 3 седмици след термин. If we take a look at the frame stated by the VWHI, it seems like that you have to induce about 6% of women if you perform induction when they go post-term. Това, което виждаме от СЗО, е, че горе-долу 6% от жените трябва да бъдат индуцирани тогава, когато отмине датата на техния термин. But what we have seen in Denmark as well as many other European countries is that we have moved this border towards early induction, and if we take a look at what happens when we induce 1 week past due date. Но това, което виждаме в Дания и в другите страни, е, че сме започнали да индуцираме жените по-рано, и това, което може да видим сега, ако видим данните от Дания и от други страни, е следното. That about 25% of women have not given labor spontaneously. Една седмица след термин до 25% от жените не са започнали спонтанно да извършват родова дейност. So the point is that we have to four-double the number of induced labors if we change the guideline. И ако се смени това указание, ще трябва да увеличим броя на индуцираните на индукциите. I don't know the data from Bulgaria, but I hope that you're not induced at due date. Не знам какви са цифрите за България, но се надявам, че при вас индукциите не се правят точно на термин. I try to if we do that, we go outside the slide. И така, ранните раждания преди термин излизат извън слайда тези две чертички, които се виждат. Then you have to induce about 60% of all women. И горе-долу около 60% от всички жени преживяват индукция. Only 40% are in spontaneous labor at the before or at the date of the due date. Това на практика означава, че само 40% са спонтанните раждания преди датата на термина.
So we made this systematic review, and I will try to make it short, the method part, but of course you're free to go and ask me afterwards. И така, сега ще ви разкажа за нашия систематичен преглед на всички научни данни. Ще се опитам да бъда максимално кратка. Ако има нещо, което ви интересува, след това може да ми зададете въпроси. And we try to do it a little bit better than the existing systematic review. So we had a kind of shorter time frame. И това, което се опитахме да направим, е малко по-добре от настоящия преглед, този, който съществува в момента. Опитахме се да се фокусираме върху една по-кратка времева рамка. From the last 20 years, but it turns out that the latest was from 2004. Опитахме се да направим нещата 20 години назад, но това, което можахме да намерим, е от 2004 година насам. Oh. Yeah, and we needed to be able to estimate the due date similarly in the studies. So we demanded that there should be an ultrasound scan. И също така трябваше да имаме начин, по който да сме определили по един и същи начин и по сходен начин датата на термин. Затова настоявахме винаги да има ултразвуково изследване. We used only studies from developed countries in order to be secure that there had been some kind of antenatal care. Използвали сме само данни от развити страни, за да сме сигурни, че все пак жените са били подложени на някакъв вид грижа по време на бременността. And we compared the old paradigm where you induce 2 weeks past due date with the new paradigm where you induce 1 week in the forthcoming week. Това, което направихме, сравнихме старата парадигма, когато се предвиждаше индукция до 2 седмици след очаквания термин, с новата, при която има индукция до седмица след очакван термин. And we demanded that there should be fetal surveillance in the expectant group because this is an ethical issue. И също така искахме да има фетално проследяване в групата на чакащите, защото става въпрос за етичен въпрос. And we excluded lethal malformation as this is not caused by either one or the other induction regime. И сме изключили леталните малформации, тъй като те нямат отношение към индукцията. And I won't dwell at the method, but I'll just say that we only found 7 studies that had these criteria. Няма да се спирам подробно на метода, който използвахме. Ще ви кажа само, че намерихме само и единствено 7 научни изследвания, които отговарят на всички критерии, които бяхме поставили. And only 4 of them has a kind of stable design. И само при 5 от тях имаше добър клиничен дизайн. So we can say we are not overwhelmed by the existing evidence on this very widely used practice. Така че всъщност нямаше толкова много доказателствена база за тази много широко разпространена практика. I will present the results, but only the significant results, the result that we can kind of count on. Сега ще ви запозная с резултатите, но това са само значителните резултати, т.е. резултатите, които виждаме систематично да се проявяват. And to look at the fetal outcomes. И ще разгледаме какво се случва при бебетата, какъв е резултата за тях. We found that there was a slight decrease in amniotic stain, meconium stain amniotic fluid. Виждаме, че има известно увеличаване на мекониалните води. When you induce early. Тогава, когато имаме ранна индукция. And you kind of half the number of babies diagnosed with oligohydramnios. И също така се намалява двойно. Sorry. You half the number of. It's decreased. И се намалява наполовина броя на бебетата, които са диагностирани с олигохидрамниоз. Yeah. But it seems like you double the number of baby being born with a low pH or asphyxic babies. Но пък се увеличава броя на децата, които се раждат с по-ниско pH или тези, които страдат от асфиксия. We do not know how many of those have severe asphyxia. Не знаем обаче кой е броя, каква точно е цифрата за децата, при които е имало сериозна асфиксия. On the maternal outcomes, we actually found a slight increase in cesarean sections, about 10%. Говорим и за резултатите при майките. Виждаме, че има едно леко увеличаване на цезаровите сечения с около 10%. We found more cases of chorioamnionitis and labor dystocia. Виждаме няколко също така сериозни резултати във връзка с увеличаване на
хориоамниотит и ненапредване на раждането. And we more or less redouble the number of precipitate labor, those very fast labors. И също така се увеличава броя на преципитираните раждания, тези, които протичат много бързо. And double the number of uterine ruptures. И се удвоява броя на рупторите на матката. But I want to show you the results in another way, which is slightly more easy to understand. So if you present it in absolute numbers. И сега обаче ще ви представя резултатите по един начин, по който по-лесно ще можете да си ги представите и да ги видите. Защото когато ще ви ги представя като абсолютни цифри, because this thing does not say something about if it's a very rare event or a very normal event. Защото някакси от тези цифри човек не може да разбере дали става въпрос за нещо, което се проявява много рядко или което става често срещано. So I want to show you what happens if we induced 1000 women early instead of waiting. И сега ще ви покажа какво се случва, когато имаме ранна индукция при 1000 жени, вместо да изчакаме. And there we have 1000 women. Ето ви тези 1000 жени. And if you induce those 1000 women at low risk, it seems like that you will have you will prevent 2 children from suffering intrauterine death or death related to labor. И ако индуцираме рано тези нискорискови бременности, ще видим, че може би можем да спасим 2 деца от вътреутробна смърт или от смърт, която е свързана с процеса на раждане. These data are not significant, but you can say the trend points toward this. Този резултат не е с особено значение, т.е. не е висок като процент, но можем да кажем, че клиничното изследване показва, че това ще бъде резултата. But there are other benefits of early induction. Има и други ползи от ранното индуциране. About 106 pregnancies will be prevent from being diagnosed with oligohydramnios. И можем да предотвратим 106 бременности, при които ще има диагностицирано намаляване на околоплодните води. And about 47 children will be prevent from being born with meconium-stained amniotic fluid. Освен това може да се предотврати вариант, в който 47 деца ще се родят с мекониални води. However, we did not find any significant difference in meconium aspiration syndrome. Въпреки това, във връзка с синдрома на аспирация на мекониални води, не сме намерили някакви значителни отклонения в този случай, когато имаме индукция, спрямо случая, в който няма индукция. On the other hand, this early intervention may cause 40 children extra born with a low pH. От друга страна, ранната индукция може да доведе до това 40 деца да се родят, 40 допълнителни деца да се родят с pH по-малко от 7. We don't know how many of those are severe. Не знаем в кой случай, не знаем колко от тези случая са наистина тежки и колко не са. And it may cause extra 30 cesarean sections. Процедурата може да доведе до допълнителни 30 цезарови сечения. Extra 83 women with precipitate labor. При 83 жени може да има преципитирано раждане. And extra 53 women having an instrumental vaginal delivery. При 53 жени може да има допълнителни 53 жени, при които да има инструментално асистирано вагинално раждане. 22. No, what happens here? There's a slight difference between my slide and your slide. Doesn't matter. About 20. Let's say that. Тук има разлика между това, което аз гледам в моите слайди и това, което виждате на екрана. Става въпрос за около 20 случая на ненапредване на раждането, т.е. цифрата не е 16. And when we talk about very rare event, we often use not 1,000 women, but 10,000 women. And for every 10,000 women, we'll have about extra 6 uterine ruptures, which is a condition that can be mortal for both the women and the child. Сега, когато става въпрос за много рядко срещано явление, в този случай руптура на матката, използваме не 1 на 1000, а в случая 6 на 10 000. Т.е. при 6 насечки, при 10 000 индуцирани жени, при 6 от тях може да има руптура на матката, което знаем, че може да причини много сериозни вреди, както върху майката, така и върху бебето. And what happens if you don't induce? If you don't induce
it is expected that about 714 women will go into spontaneous onset of labor. И сега, ако тези 1000 жени не бъдат индуцирани, какво се очаква? Че 714 от тях ще започнат естествено процеса на раждане. So, for the discussion, we will say that the problem with intrauterine death is very important, and this review will not underestimate the severity of the problem. But, however, it's reasonable to believe that we have to induce 500 women to spare one fetal life. And for our data, it looks like that we, on the other hand, makes 20 children born with asphyxia, and some will undoubtedly be serious with long-term damages. И сега въпросите за дискусия са следните. Първо, въпросът за вътреутробната смърт, която се предотвратява с помощта на индукция, е сериозен и ние по никакъв начин не намаляваме неговата важност. Въпросът е дали трябва обаче да индуцираме 500 жени, за да предотвратим смъртта на едно дете, и дали трябва да го направим тогава, когато знаем, че 20 деца ще получат асфиксия и не знаем при колко от тях тя ще е сериозна. So the question is if induction of labor is the answer to the problem. И истинският въпрос е дали индукцията е отговора на нашия проблем. And we need to discuss the derived effects. What happens when we overwhelm the maternity wards with all these inductions? They take resources from the normal ones. И също така трябва да подходим и върху това какво точно се случва, когато натоварим съответните родилни отделения с толкова много индукции, защото това все пак отнема ресурси от ресурсите, които иначе ще се употребят за нормални естествени раждания. We need a balanced information to make consent. And my last slide will show will be a hope for a more balanced discussion among birth workers and a more balanced information to the women before they decide whether to accept the offered induction. И въпросът е, че трябва да имаме съгласие от страна на майките и трябва да търсим баланс. Затова последният ми слайд показва точно този баланс, който трябва да потърсим, за да получим от една страна съгласието на майката и за да сме сигурни, че тази процедура ще донесе повече ползи, отколкото вреди. Yeah, I think I'll stop. И мисля, че тук ще спра.